Продължаваме нашата обиколка из нейпълските потайности. Продължаваме да снимаме тук скромни къщета на местните парии. Ето таква е цветно шарена. Ето тук в дясно мога да видите също е някакви мини замъченца. Направо да ги ужалиш как си плащат данъците. Сигурно са на печки с дърва или с въглища, като гледам. Имат голям двор да си складират кюмура.